Айде, здравей! Айде на здраве. Добре дошли. Приятно ме така да видим. На здравей. На здравей, Вале. Здравей. Как беше да? Баз ме каза, майка да се... И още на балда куй уевет киванок. За нова година беше. Балда куй уевет киванок. Бода го уевет киванок. Да, за нова година беше. Да. Колко път сме ги викали, да здраве. Лош бе, лош език. На ша, баш. Ебеш, не бегаш. Да. Трудно. Защото те са българи. И когато са избягали от горния края на полуложието, за да не ги усетят другите, са говорили все обратно. Обратно, бе. Примерно... Петя, ти е голям такова, голям исторически... Брат, нали, трап. Или пък бегаш, обратното. Само обратно са говорили, виж. И така му стана на езика. Обаче, примерно сапун. Сапуна си е български и унгарски. Сапан. Сапан, да, един и същ. Може би е Деню, това е Деню. А кой е Деню? Това ще го разберем по-късно. Първо да отворим една скоба. Георго Михайлов от село Розовец отдавна е нарицателно. Но все пак, какъв е това паметник и за какво е издигнат? Може би някакъв герой, има някаква изява, не знам. Съгласно военните устави тогава, войникът е трябвало да бъде на пост, независимо от какво ще стане. Такъв е бил закона и Гюро, като един изключително доблестен воин, предпочита да поста си, да загине, обаче да спаси имуществото. Трябва да бъдем горди с такива личности, като Левски, като Ботев, а да не говорим за Георги Михайлов. И не случайно е бил награден от главнокомандващия на българската армия, върховния главнокомандващ царя, и затова е направен паметник в негова чест. Така че той е герой. Знам, може би е знал, че ще умре, обаче да сгини като някакъв герой, после ще го помнат за това, което е направил. Все пак дълга се изпълнява човек. Това е. При нас в българската армия има герои и сега. Където и да бъдат изпратени български военни подразделения, те представят много достойно българския войник. Да вземем в Кербала, в Босна, Херцеговина, нашите войни държат високо българското знаме и показват, че са български войници. Бъдете сигурни в това. И следвайте техния пример. На тебе как ти звучи тази история? Така, представи си, стоиш си на едно място, почва да гори нещо и ти си изгаряш там. Гадно е. Ние бързо се приставчим и към Съюза, и към Турция, към германизация, към Германия и сега вече тази Америка. Ами тя ще унищожи нашата горца. Както на времето, бойците на полковник Дрангов са превземали и са бранили родината ни, сега по волята на Народното събрание, което представлява народа, бойците бранят пак интересите на родината ни. Това е съвсем естествено според мен. Просто всеки един от нас е епоха сам по себе си, като начин на мислене, като начин на поведение. Не е необходимо да се сменят глобалните епохи, за да се сменят хората, за да се променя техния начин на мислене. Дайте разберем. На времето е имало работа за всеки, а който не е работил, нали знаете, има си поправителни. Нали знаете така. Ако не затворища, то поправителни домове, където се учат на труд. Това е положението. 2-3 пъти съм ги гонял, но военните не сме полицаи да ги гоним, само във военно положение може да ги гоним. Добре, ние ще смахнем. Трябва да ги няма. И не само пред него, а пред всички паметници, които увековечават героите, паднали в бран на Отечеството. И въобще, този филм се става дума само за хора, на които никога няма да им бъде издигнат паметник. Като този Белмондо, например. Не, че не заслужават, разбира се. На времето старите хора тук, като се засуши, и правяха пеперуда. Какво представлява пеперудата?
хванат някаква жена. Дърта, ма по-дърта да е, на кичата с базуняк. И я вдигнат да разнасят, за да Господ да завали. И тук са събрали едни дядовци, са накъркали, ма тази бабата, дето била с тях, дето ще правят папируса, била по-пияна от тях. И един от тези дядовци, дето беше с едни големи мустаци. И напили се, дигнали бабата да разнасят. А тя се напикала, попикала го, той и рекала, капна ми! И взимала да тъй мустаците. Заволя. Щом през май зора се сипне и Балкан зарумене, розовирка млада рипне, славе... Това е село Розовец зимно време. Едно дивно и бунтовно село на Баир. Тук все още, когато някой строи къща и му се загубят козите, събира цялото село на помощ. Розовец питае една лека завист към съседна Турия. Как можа Чудомир там да се роди и за турийци да пише? Ние какви образи имаме тука? Иначе, особено през зимата, в селото не се случва нищо съществено. Козите сутрин, козите вечер и смисъла на живота. И тези, които размишляват над него. Това е сградата на бившото ТПК. Тук се случва целият обществен живот на селото. Заседания на кооперацията, изборни събрания, избори, всички празници и дискотеки. Това там въгъла съм аз. Дойдох тук като градско дете и като градско дете ще си ида. С цялата неадекватност, която си нося от града. А това са моите унгарци. Миклуш, селско дете с градско възпитание. И Атила. Атила. Не е важно как се озвахме в Розовец, а какво се случи там. Петър Генков обича да казва за Миклуш. Виж го само как хубаво слуша. А може би и разбира. Ако е Петър Генков ли? Единственият ентусиаст на техническата мисъл в Розовец. Ето сега последната му страст. Ниагара, на место. Не съвсем, но в неговият проект за язовир, нахвърлен на гърба на стар календар, има и размах, и въображение. Така всичко тече. 12 дни няма вода, чудим се откъде да вземем вода. Този, който е водопроводчик, той е по 10-то, так? И казал, че тук червените бабички трябва да умрат. Аз ви го казвам от формата на етапа, той е така. И ние съобщаваме, вода няма, как да нямате вода, като ето тук е графика, навсякъде ние съобщаваме, че село Розовец е на график. Тоест днеска има, утре няма. Едно, ако се каже, че вода няма изобщо, е друго. И сега единствено, че трябва да правим инициативен комитет, чрез инициативен комитет да видим това нещо, да направим общо селско събрание, да се приеме изходното създание, аз ще го напиша и оттам ще с ВК и областния управител, чрез РИОС, да минем тази цялата система, как да им вижда. Това е ракия анасон, с така нещо на мастика, анасоново масло. Да, има в това анасон. Анасон. Също е едно. Да. Анасон. Нормата е градус на грам. Тоест 1000 градуса, 1 кг анасон. Петър, много приказваш, момчетата са гладни, айде да нарежеш хляб, моля се, стига да сега. Остави да те да си поприказват. Ракия пием още. Ама ти не си ли спрял да пиеш? Да спием бутилката тогава. Ние иначе слагаме по-малко анасон, иначе става мастика. Освен виното и ракията, в Розовец има и други институции. Например, църква, училище. Преди няколко години розовчани се организират и възраждат местната църква, най-голямата в Средна гора. И сега, съвсем напредничаво, когато дойдат гости на някой от селото, понеже друг музей няма, той води гостя си в църквата. Гледат, ахкат, пуска им се Борис Христови зад ултара. Сериозна работа. Аз ще ви дам един пример. Ето как Минчо Кировски, който е основен организатор на това богоугодно дело, описва величието на Розовец. Пощата в Розовец е открита 1900 година. 1900.
Скоро празнувахме 100 години от откриването. В съседното село Зелениково аз се откривах, защото съм пощенски работник. Аз се откривах 57 година. Значи те са 57 години след Рожица. Нашето село е било много будно. Много будно. Разселено е по цяла България и по целия свят наши хора. Даже в столицата на Индия има магазин Роза. И Селян Розовчанец там открива магазин и го кръстява Роза. И така, има розовецки магазин в Делхи, ама училището в Розовец вече никакво го няма. В селото на моята майка също няма вече училище. Лошо. Да. В едно село няма ли училище? Аз знам. Отпиши го. Сега пенсионерска работа. Да. Сапона си е български и унгарски. Сапан. Сапан, да, един и същ. Може би е Денио, това е Денио. Тук затваряме скобата. Седнахме, имам да станем. Имам да станем. Капитан, всеки инженер втори ранг, не важи пред тебе. Аз съм специалист и ме викат мене. Гейков, кажи, защо такъв голям скок? И му обяснявам, нали? Следствие на събитията. Абе, чакай, кой значи каберне? Кой значи бяло вино, черноморско? Да. Сега ще го кажа с две думи и ти можеш да го разбереш, дето викат, като не си на това ниво специалист по отношение на вина. Черноморско бяло има 62 мг танин, а кабернето има 272 мг. Защо каберне го искат? Защото кабернето е като отрова, влиза в клетките и смуква всичко. И смуква всичко. Като влезе отрова в клетката и тя се стиска и изкарва. Кой изкарва? Изкарва радиоактивността, разбираш? Изкарва, обаче пък едно друго ти вкарва. Ами ти не ме бърка в тера. Аз къде ще си лош слушател? Ще мълчиш. Моля ти са, аз знам кой изкарва сега. Ще да опонирам. Ти не знаеш какво такова. За какво става въпрос? Какво прави кабернето? Не е добър слушател. Абе аз цяла лекция мога да те прочета какво прави... Ела ти дам книги. Вкъщи има. Това пък не чекали като... Ела ти дам да четеш. Абе за какво да ги чета като ти го казвам аз ти сега? Здраве. Ама ти си бил голям събеседник. Здраве. Здраве. Аз хвана ли темата и въобще не я пуска. Еми това е стар даскал. Дръше. Стар даскал. Аз ти говоря за събития, ти ми говориш за теории и така. Абе, стига с тия събития, бе. Какво да правиш? Ние от тия събития, виж, докъде стигнахме и виж какво стана. Карай, файтонджио, вози ни в мрака, карай там далеко, де любов цари. И сега уния коне впрегнати, с файтон се отива на Бачковския манастир. Деню! Така. Често ми е Дена на Съветската армия, запасното воинство и всички желаещи. Ти да не ходиш в неделя някъде другаде? Никъде. Тук са бе, момчета са тук. Те тук ще бъдат неделя. О, мамо, момче, елате да честваме заедно, бе. Ми трябва да го направим някъде, къде е много. Къде? Или у нас. В Дипа, бе. Става просто запасното воинство. Това са 20 души, бе, полковници, запасни сержанти, офицери от различни степени и всички желаещи. Макаров или... Леко с дивана. Чуваш ли? Стани, казват по нашему. Мирно, химна се свири. Ходят... Какво е това? Или аз знам. Какво е това? Питай, кое е това? Питай, защото не Защо? Защото не знае. Защо прави? Защото не знае кое е. Тук се става и мирно се стои.
България. На празника си дойдеш ли? Как няма да дойда, бе? Добре. Аз съм по празници. Винаги, за празника. Ей, дечо! Това е македонско, Петя. Това е македонско хоро, бе, не знаеш. Това е македонско. Македонско хоро. Аз мога да ти изпея българско. Македонско хоро е това. Токайско вино и унгарски гулаш. Имам още. А надъмо? О? Не понимаешь? Чашката на... Не понимаю. English speak? Български. Български. English speak? No. Аз мога и на английски да го кажа и на руски и на български. Чашката на мъж така след. Традиционната манджа Що стои там? е гулаш. В Унгария. Гулаш. Примерно. И хубавото вино е токайско, се казва. Токайско. Това е най-хубавото вино. Венгрия. И гулаш. И меса, шапки, това направим. Сталин. Стой. Но беше най-интересно Великия Съветски съюз в Одеса. В Одеса аз пристигам, нося 2 бутилки мастика. Рускините пият мастика. Много я харесваха. И събираме се там. Светлана. Това е моята любовница. Една красавица. Знае ли, бе? Знае, разбира се. Всичко е доказано. Всеки в Розовец има плоча. Нормалният разговор се провежда така. Аз завъртам 3 оборота от моята плоча, оставям те да завъртиш 3 от твоята и си общуваме. Бай, който си мисля нещо по-различно. Той само дебне и иронизира. Светлана е толкова красива, с едни сини очи, едно светло лице, тя от българско потекло. Добре. Тя вика, искам да уча български. Че аз съм даскал човек и да науча. Аз съм моряк, обаче съм даскал. Даскал на какво беше? На всичко съм. На какво? И със Светлана завърши там сватбата, отидахме от тях, сложихме едно погоно легло, тя легна при мене. Мале. А мъже и кьорки тюк от водка. Като нас. От водка, кьорки тюк. Анатолий не може да се обърне. И Светлана, той ще мре там. Няма да мре. Те руснаци не умират. Лесно не умират. Обаче Светлана при мен. Разголиха са всичко. Ма ти с тия мустаци ли беше? Те тогава черни. Кистеняви мустаци. И колко интересно беше. Но Василио няма. Абе, сега става се. Купих автоматична пиралня. Значи аз и пари дадах и какво не. Тя не можела да се премине. Толкова да видиш. Добре, така. Нали аз така. И забремена, и дете роди, и всичко, и моята фамилия Казарски върви в Одеса. Мале, Никак. какъв мошенек си бил? Никак. Аз съм се скъсал газата и пътки, омръзнало ме. Това е глупост. Не е глупост. Омръзнало ме. Най-важното, което е културно, между другото, трябва да имаш граница в някакви неща. Но трябва да имаш. Така. Аз съм имал винаги. И в Африка. Аз имам $25, нали, надница. Те ми искат $2 за едно чукане. Не може да остави. Аз съм луд, колкото си искам. Аз съм същия. На времето. Да, на времето. Ваше поет, шандьор и тьопи. Да.
Той е написал една поема. Здравей, Хосе! И се казва Лудия. Лудия, крейзи. Това се казва Лудия. Аз сега мога да я рецитирам, обаче трябва да се кача на масата. Седни по-долу, защото не мой. Защото Лудия не се рецитира тъй лесно. Да. Луд! Аз ще сдигна земята! Дайте ми! Лус! Веднага ще дигна земното кълбо. Поема ли в Шаларан или къде? Абе, къв си? Абе, кой ще отиде литература и такива работи? Знаеш работа. Аз ga бях на море. Старши преподавател Кацарски, те има водеха, на студенти предавах съвременни технологии по компютърна грамотност. Имам 7 години по кораби пътували. Гръцки, кирини, нигерийски. Абе, аз го говоря гръцки, но не го знам. Аз основно английски. Сега италиански. Испански. Какво ли не по кораби? Обаче английски. Он не е английски. Аз съм Анчарел. Хубав ли? Добре. Има нужда за... Моркови. Малев сол. Митбота. Желая малък сол, ако има. Окей. Килограма. Това не е чага, не? Не. Сега. Нарочно. Това се казва. For this I know make only salt. Every people's, every man, every woman, maybe not like the salt. The salt. Understand? Not like. For you, this is special. Благодаря ви много. Има чуприца. Да. Като шарена сол, да. Шарена сол. Това е малко. Значи. Дано. Не може да преготая вечер. Това е унгарски стил. Как е инженер Кацарски? Слагам. Горки. Командва. Всека инженер. Втори. Не е фърс. Но фърс. Стана с приятели мои ортаци. Не остави своите мираци. Штрака с пръсти и ни взе за анимации. Това са твои братя на моряци. Капитане! Ще дойда с теб пак.
Дай втори. Нямаше партии тогава, нямаше партизани, нямаше закони. Кой за кого си искаше, за него се спускаше бюлетината. Дядо Рачо Чубана. Това са Чубана, това са едни хора там. В Турия. Стоеше се гори в планината при козите. Забравил беше и сряда и петък и празници. Седят си някой вечер, например, колибата край огъня с сестреника си Тодор. Гледа го дядо Рачо, изпод рунтавите си вежди, криви устни и му дума: не става, не става това нещо, момченце. Забележи, свъртелите лулата, мокрилите се солта в залупката. Това е в залупката, това е... Аз ще ви покажа една залупка, сега ще ви дам. Тук се слага шарена сол. Тук отдолу се слага сол. Сол се слага и затискаш ги и това и си го носиш в торбата. Пушка на рамо, пищов на кръста, пистолет. Пистолет? Every time. Every time. Винаги? Винаги е. Сега мога да изкарам. Всеки път, да. Макаров. Макаров. Макаров, да. Имам. Така. Един ден му пратиха хабер по Тодора, че трябва да слезе в селото да гласува. Инак глоба голяма. В училището. Те винаги в училището. Където стават избори. Какво? И аз, ако не дойда, и аз неща пристигнах, ама за какво ми викате, и аз не знае. Да гласуваш, те викаме, бе, да гласуваш. Гласа си да дадеш. Так кмет и съветници да изберем. Кой кажеш? Той нищо. Кой кажеш? Дядо Рачо, рекал, ще влезе и тук в тъмната стаичка и ще се пуснеш ли гласа? Ху! Кимнал с глава старица. Това ли е била цялата работа, бе? Гледайте закони. Гледайте наредби и шкорски измишлятини. Гласа, че да, че го пусна, рекал. И като се натъкмил в тъмната стаичка ъгъла и изревал колкото сила има. Юра! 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 Пуснал си цял синича гласа човека. Изгледал и самодоволно, и метнал гегът на рамо и повял към... Ето как на Атила не му понесе селото. Хем яде, пи, скача и пак не му понесе. То това ни дава града. На следващата сутрин 3 души ни поканиха на гости. После поеха нагоре по баира. Ще ги видим пак след 3 часа. А пък Атила се прегърна с Миколуш и си хвана автобуса за града. Чао, Атила!
А беше прошка. И бабите от селото, които обикновено се събират всеки вторник на седянка, раздумка и разпявка, имаха извънредна явка в библиотеката на читалището. Бреданчо, мили Бреданчо, много си Данчо мераклия. Бреданчо, мили Бреданчо, много си Данчо мераклия. Много си Данчо мераклия, на моята сватбата панджия. Много си Данчо мераклия, на моята сватбата панджия. За 3 март ще имаме лека кола. Който не може да върви, партньорката ми, качваме я на леката кола. Няма ленче, няма менче. Леката кола на Добри войвода и чиста работа. Коя лека кола? Иван Маничо, лека кола. Иванчето са тук. Доведения син. Другия въпрос. 8 март трябва ли да имаме томбола? От сега трябва да решим. Аз вече всичките, аз съм готова за всичко. Иван, какво може да направи? Аз съм го подготвила още от вчера. Чакай, да си я правим ние. Какво може да направим? Пак ли да си я правим ние? Аз ще направя, що бати ми? Нищо, нищо. Колкото аз съм правила. Ти си правил. Въпросът е може да направи нещо за жената. Мой. Не. Види, ама и ти трябва да дойдеш. Аз носа това. Ако успея да го направите. Шалварите. Те шалварите Райна ще ги шием сценария. Ще го правим както Бити Вито правиха шоуто за Коледа. Какво правят? Същото ще го направим и ние. Те какво правяха? Аз съм забравила. Песни, смешки. Песни, смешки, туйчи, онуйчи, ала бала, ще гледаме по звездици, ще баем на бабите. А в това време се честваше празникът на съветската армия, както си подобава. Формата, която се облякала, каква е? Моята! Ма каква е твоята? Мила да видиш. Имам така... Те са бишманските. Как бишмански? Офицерските? Не, тук са. Съви става просто за сега, бе. Ти сме марширували до тях, бе. Абе, ние сме стояли... Аз веднага заставам мир. Заставам мир. Така дори. Обаче, когато сме се събрали тук, и да кажеш потико, защото не можем да се приказваме за агнетата, говоря за глупост. За глупост и небе, за това, че еди коя си коса дала толкова, другата коса толкова. Оня белогвардейски офицер. И там казва, господа офицери. Тая да Висоцки, бе, тая песен. Висоцки, да умря. Повезет не в смерти, а в любви. Това е песента. Повезет не в смерти, а в любви. Не в смерти, я люблю. Не люблю, бе, а в любви. Ти руския не го знаеш, бе. Не ме бъркай, защото 5 години съм учил руски език и 7 години в... Конечно. Обязателно. Обязательно. А у вас как? Как у нас? Точно така. Както у нас, така у нас. Будеш с меня. Ники, почвам от теб. Прощавай. Ако нещо сме прегрешили, да бъдем простени. То ръка се целува. Масиска ми бузичка. Заповядай. Ама и другата за любовник. И вие прощавайте, и аз прощавам. Ще ни бъде сега мълчи. Пожелавам и да прощавам всичко. Да се готвим за 8 марта. Да видим България и Унгария могат ли заедно? Будапешта да видим каква песня знам. Унгарски песен. Да, българска. Българска песен. Да. Айде, Лилия, Кирия. Айде, която знаеш, нищо пеем. Унгарска да е. Добре. Когато си можете. Тръгнала егана заводица, тръгнала егана заводица, заводица леле студеница, заводица леле студеница. Не би вода, не би чудо, че я нема гана да се върне, че я нема гана да се върне. Не би вода, не би чудо, че
Чея нема гана да се върне, чея нема гана да се върне. Браво! Видя ли? Браво! Изпя се човек. А моята униформа каква ще бъде? Ще бъдем с бяли дрехи облечени. Бяли дрехи. И аз бялата глава. Бяла глава и бели шорти. И червена блуза. Червена блуза има. Ще бъдем като Пижо и Пенда. Пижо и Пенда, добре. Само ти прави едно сега. Пижо и Пенда, те като мартиници ли са или са нещо по-различно? Давай! Браво, Давид! Помните ли, че ни каниха на гости? Бай Деню междувременно беше отишъл да провери как са нашите домакини, дали не са се уморили и заспали. Дойде и обобщи. Пили са, но се държат. Сладуно моми, сладуно, сладуно, сладка, я. Откупустнена, за една шепа жълтици. Майте пищата! Да го изпадаме, колега! Ко ще вадиш, бе? Кой ще? О, той си ми набор. Ко ще вадиш, бе? Дебе, Димитров, имам берета. Байде имущата на здраве, милички, бе. Пивайте, бе. Пивайте, бе. Вие сте млади, вие ще правите. Вихош. На здраве, живи. Ви, младите хора, трябва да създавате също семейство. Не получаваме младите хора, знаеш какво да правят? Няма да получаваш млади хора. Много пъти Холандия, аз сега като стане тази демокрация, нали? Аз не карах мляко. Изменяха всичките спомени. Много различно много различно, модерно. Не ми напомняй. Остана само един на света. Купейте, брат! Вземи, бе! От тебе китара имаш! На китара ще ми свириш! Научно му направи! То не може, бе, мен! Не може! Чакай малко, бе! Мълча! Коя песен? Коя песен? Ти настрой и да ми подеш песента. Да подеш някаква песен. Бедно сърце, кажи... Не е така, бе!
Това е мажор, бе, мажор. Това се струва работа. Бедно сърце. Само така не правиш. Оле. Защо само ти лъжиш и скърбиш? О, не плачи сърце, ще се върне тя и ще ти прости. Ти не възпиш на китара. Той е 2 града. Буда и Пеща. Мини хора, млади хора, настави живи здрави. Микош, живи здрави. Ама ти говориш като запис поемаш. Няма нещо. Само джиджи-биджи. Те руските площади ги обичах аз. Дъщерите от тях направили сакси. Къде да нагрете и когато ги правят на сакси. Артилеристи. Сталин дал приказ. Артилеристи. Ачезни нам завят. Заслужи наши матери, заслужи наши матери, за наши родину. Огонь! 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 Огън! Ама от морски. От морски. Абе, ти си банкалугър, банкалугър сега не виждам. Ами се от сухопътите. Ние сме сухопътивашки. Сухопъти? Кашиш ли си? Кое? Аз съм артилерист, бе. Не си кашик. Артилерист съм карал цял живот, бе. Артилерист обаче? Артилерист, тъй Сталин дал приказ. Артилерист, тъй ачезна за живот. Заслужи наши матери, заслужи наши матери за наша родина. Огонь! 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 Огън! Огън! Тая галбица, да ти я показах. Она галбица. Разбирам, да. Жалко е, но... Вижи! Горе-долу! Ама ги взима, не! Няма ги взима, не! Вие сте млади, вие сте млади. Какво правите? Да. Ама не сиди. Не сиди, ме мамо стар, не си отиваме. Вие сте нещо, че съм млад, младостта. Аз плача за младостта винаги. И затова пея. За младостта плача, мамо стар. 65 съм вече, мамо стар. Викам, айде отивам си. Ще му чукте нещо. Менето му. Пиял се, гапам се. И на 40 години се разведах жена ми. Еми нищо да живее с мен. Ай да ви жени. Ученическа любов беше. В един клас бяхме. Ай да ви жени. Еми нищо. Еми като нищо. Ай не глесирам. Съдба. Съдба, ама съм сам. Честно ти казвам, сам съм. Самотата няма нищо по-лошо. Живи здраве си. Обичайте се, обичайте се. После се държите, така се държите. Обичайте се, мамо стържа. Да, се обича. Чувство няма нещо в сърцето. Така стана на такова майката и на всичкото. Така ето. Да му такова майката. Добре беше някой. Отмени са. Много се говори, че има само стари хора по селата. Но в Розовец, освен младия дух на старците, си има истински млади. Поне в петък, събота и неделя.
Времето е. Добре утро. Айде. Аз трябва да заспая сутринта. И аз много. Ти също не мога. Айде. Иначе, особено през зимата, в селото не се случва нищо съществено. Козите сутрин, козите вечер и смисъла на живота. И тези, които размишляват над него. Ето отдел на лов и се връщал през циганската майла и е погледнал през доларя. Циганката била много ума. И той влезе вътре, он циганин доволен. Шериф Ефенди, добре дошъл. Пари тук сяда, ще правим обед. Никакво ходене. Добре, ма се смрачило. Кметът почнал да стяга багажа, рекал, Шериф Ефенди, дума да не става. Тук цяла нощ ще идем и ще пием. Рекал, слушай, аз не. Сега оде по лов, дет нима чакат да се връщаме, у нас има една мечка. До деня ни найба не мога да заспа. Кой че да доведеш мечката тук? Това сега не ем се стъмнил, еми мечка довеждат. Видяла му се гърбаво, излял навънка и се скрил някъде. Те се спотаили вътре, той по едно време отишъл назърнал и гледа кмета връз циганката и той полека да ги не смущава. Рекал, така бе, Шериф Ефенди, ще не очистай бе, шора, що ти е тая мечка, бе. Нямам голям разлик между градовете в Унгария, България и така. Но селото е нещо друго. Селото е по-специално, по-истинско нещо. Животът там. Защото според мен истинска култура се намира при селото от народ или на народ. Би ли могъл ти да живееш в Розовец? За малко време да. Някакви месеца, половина година и така. Но в Унгария също не мога да живея по-дълго време при селото. Но много ми харесвам. Но аз съм гражданин, знам. Но мога да живея при селото, защото това е от миналото ме. И пътувахме с автобуса, и пътувахме, и колкото повече се отдалечавахме, толкова повече въпроси никнеха в мен. Защо тия хора пият толкова? Защо е нужен този сантимент по миналото? Защо хем ми е весело, хем ми е тъжно? Защо? Питали кучето, защо медята си ти отзад? А кучето отговорило, ти понеже всичко ми е наред, и медята отпредли да си туряба. Хайде да одиме горе в Розовец, там дето има върла ракия. Хайде да одиме горе в Розовец, там дето
стар артист. Да, успената физиология. Аз в София съм участвал в киноцентъра. Един страхотен филм. Австрийка беше режисьорката. Ние сме студенти. И аз завършвам. Кажи темата, имате ли? Темата е, трябва да забременяваш жени, обаче не могат да Ти ги забременят. забременяваше? Ние сме едни отибачи. Ой, мамо. И това е в Секиндил, Кюстендил, на минералните бани. И там ние сме статисти, обаче аз ми дадаха една роля, защото искаха 50 руси светли мъже и толкова жени и така нататък. Чаках, киноцентъра, Бояна. Аз завършах завод 12, бачкам такова стаж, вземах ми парите, изядах им ги. Отивам Кремиков си преди един приятел. Пак обърка темата. Нищо не объркам. Реално участваш ли в това размножаване или не? Накрая дораха костюмите от Австрия. Да. И отидахме на снимки. Сега моята роля беше в една кръчма. Главна артистка. Аз трябва да хвана за дупито и да я хакне един пръст. Обаче ще ни го правя хубаво. А тя при всяко фащане ми пердаше шамар. Колко шамара изядох, обаче накрая целият ми пръст влезе. Ама намери го. Не, как няма. И тогава ми изпердаше един хубав шамар и режисьора вика. Ефектно много хубаво. Ефектно много хубаво. Това се иска, това е така. На другите даваха 5 лева, на нас по 15. Реално бе, реално... Даваха по 5 лева на статистика. Реално по отложени участвали бе. Ти чуваш ли? Бе, те нас снимат там, а сега. Нямаше снимки такива. На кино, как ще направиш сега на кино? Не знам, не питам бе. То под ябълката, там до минералните извори, това, идват булки, идват това, подбива се.